Здравейте хора, днес ще завъртам ето това колело с предизвикателства и ще се забавляваме с хората от Омети. Останете до края на видеото и вижте какво се случи. Колелото. Излезна ли бе? Излезна. Не! Говори само в Рими. Как ще говоря само в Рими, бе, човек? Как ще говоря в Рими, бе? Ле. Добре, сега се настройвам с моя рапърски инстинкт да видим какво ще стане сега. Здравей, откъде си? Ти да не видиш си Лео Меси. Лео Меси. Мара, бе, Лео. Я подават. Мара я няма. Ако искаш? Валентина? Пак ли искаш да пиеш с нас? Мила, бе, брат, това пи. Не искам да пия с вас, защото съм... Не, това няма. Маре, коя гадна рима ще да кажа тук. Не. Това няма. Какво става, Вълк? Нищо, защото съм нацепен като Хълк. Поговориш ли? Какво става? Радва се обърка. Какво стана? Аз съм от стомана. Трябва да станеш голям рапър. Аз съм като... Така. Като ти дам време, ти измисли го. Добре, дай ми време. Дай ми време, нужно ми е време. Брат, как да ремувам Велико Търново, бе? Не ма била в ремите. Не ма била, братко. Русе, да ти го... Не знам, брат. Не мога да знам. Сменям с друго. Какво е това, бе? Хоризонтален проблем, който не съществува. Сериозно? Сериозни? О, здрасти, как си? Добре съм, братко. Какво? Не знам дали гледахте по новините, какво става? Какво? Лястовиците изчезват. Брат, не знам, тук брат всеки птици има. Ема те ластовиците, те си бегат на пролет, пак идват. Сега си имат такива. Станало, хванало ги нещо, човек и направо всичките ги изнатръшкал. Не знам, аз не гледам новини. Абе, аз мога живея без тия ластовици, бал съм ги. Как да кратко стига? Вие. Абе, момчета, стейте му етапа, между другото, голям проблем става, бе. Какъв проблем, бе? Ми изчезват лястовиците, не сте ли гледали по нова телевизия, какво се случва? Брат, бей се грами, брат, некъде. Това с тия лястовици направо. Така. Добре, говори като робот, как ще го направя? Аз в принцип много трудно мога така да се престурвам, баш пак на робот, нали? Ако е някакъв скетч да имитирам някой човек, да, робот, ще тега, ама че да видим какво ще Коле, чакай, седи, какво става? Добър вечер. Добър вечер. На колко години сте? Аз съм 011, той е 011, той е 012. Аз съм. Мълчи, бе! Този малкия ми изглежда на много по-малък. Значи съм... говори нормално, бе! Не мога. Що? Защото съм изкуствен интелект. Да, изкуствен интелект, със сигурност. Бате, то се вижда, че не си, бе. Ето, виж, тука, отстрани ръцете ми. Да, бе. Нормално, брат, това за тебе. Зелен екран. Не е зелен екран, сигурно. А ние да не сме тъпи, бе. Роботите нямат крака. Да тебе и фейка, пак смъртен. Много сте малки да обиждате така. Брат, дали се чува, че някой има до тебе и шумоли с нещо, бе? Ти... Да. Майка ти е до... Бе, брат! То ми е ясно, бе. Добре, спирам с робота, чак малко ти се ядосват, така. Преди си, че някой приятел стои до теб, нали, като въображаем приятел. Така да го приема този мой приятел, сега ще видим какво ще стане. Чакай, Митко! Тъй го това дърво там. Абе, ти ненормален ли си, бе, човек? Как ще го удреш с дървото, бе? Гледай го, ще иска да удра котката с дървото, бе. Абе, остай котката намира, бе. Здрасти. Цял тя, че тук един тапанар ме ядоса. Абе, остай котката, ти казах, бе. Гони котката с дървото, бе, човек, иска да удра. Какво ти кажа, човек? Направо писнал ми да се занимавам с идиоти. Ти откъде си, братко? Шумен. Абе, какво правиш, къщи трума? Сега ще дойда, чакай, братко, чакай. Абе, пустея, бе. Бах, идиота. Много тъпо парче, човек. Иска да удря котката, човек. Откъде каза, че си? Шумен. От Шумен. Кой? Баба ти ли е от Шумен? На Митко баба му била от Шумен. Мите, баба ти кое набор е, бе? 62. Чакай, бе, тя много млада тази баба, бе. Колко? 75 годишна. Баба му на Митко била от Шумен, бе. Не, може.
Да, на 75 години била. Той не знае набора това тъпи. Абе, остай котката ти казах, бе. Братко, оставам те, защото не знам, то ще направи някой бяла с котката. Не мога. Това с котката, човек, не. Добре. Аре, бах ти сетъпа. Митко, много си тъп, бе. Как ще бъркаш в контакта, ненормален ли си, бе? Бах ти, идиота. Какви са тия фигурки отгоре, бе? Дали ти е ръката, бе? Чакай, братко, само една секунда, че тота пак бъркна в контакта. Как ще бъркаш в контакта, ти ненормален? Дай малко кал, ще ти взем сега, ще ти слоем тук. Брати, бах ти сетъпа си направил, бе. Фърлил си ни 20-30 бона, бе? Не, по-малко. По-малко, 10. Там, бе. Абе, как няма да ти изтръпне ръката, бе, тапанар? 100 пъти ти казах да не бъркаш в контакта. Смятай. Чуя да бърка в контакта, глупака. Не виж колко електроника има тук, ще ми гръмнат компютри и всичко ще ми гръмне. Знаеш, ще се взривим, бе, гледай. Че скъпа техниката, как гледам отзаре. Каква техника? Оф, направо не знам, брат. Ти как се казваш? Иван, ти? Аз съм Митко. Димитър Петров. И двамата... Димитър. Он е Митко или той е Димитър? Митко, той е глупака. Майка му го изтрива на глава, като бил малък и сега бърка в контакти. Той ми дига Да. Пи, чакай само да му. Пи един аспирин да ти тръгне кръвта. Как няма ти се сдърви ръката, бе? Хуй такъв. Майко. Да. Чай да го видя, братко, ще ме извиняваш, оставам та, ама това много просто. Представяш си какъв идиот да бръкне в контакта, бе, брат. За какво бърка? С 2 лъжици бръкнал вътре, бе, човек. Значи, яко са го изтървали. Направо, човек, аз сега не знам какво го правя. Сега ще го видя. Сега ще виж. Братко, оставам тай. Хубава вечер. Оф, не мога. С тия предизвикателства направо не знам.